Всички сме били деца. Нали така? Имали сме разумни, но и безумни мечти. Някои от тях сме сбъдвали, от други сме се отказвали. Или пък някой друг ни е отказал. Колко от вас си спомнят за какво са мечтали, когато са били деца? Дигнете ръка. Струва ми се, доста хора си спомнят, да? Всъщност, няма значение дали ги помним или не. Дори няма такова значение дали сме ги сбъднали или не сме успели. Това, което има значение, е да помним, че детските мечти са първия механизъм, чрез който сме започнали да се учим да се откриваме. Важно е да осъзнаваме също, че този процес не трябва да приключва с края на детството. Ние имаме нужда от него през целия си живот. Бях на 10, когато мечтаях да стана адвокат. И то не е просто някакъв адвокат. Адвокатът на Бил Клинтън в аферата с Моника Люински. Страстта, с която го желаех, се изпари с края на процедурата по импичмент, защото Бил вече нямаше нужда от мен. Следващия момент, в който помислих за бъдеща професионална реализация, бях вече в гимназията. Имах рок-група, печелихме световни форуми, като рок-фестивала в Силистра. Тогава си мислех, че музиката е моето нещо. Някак си нищо друго не успяваше да увлече вниманието и ентусиазма ми едновременно. Но и това не продължи дълго. В единствения разговор с баща ми по темата, той ме увери, че ако искам да се занимавам с музика, трябва да последвам примера на Коце Токалки и все пак да имам някаква сериозна професия. Така минаха последните години в гимназията, в решаване на тестове по английски и репетиции и някъде към края бях взела вече твърдо решение да бъде социология. Социологията ми предлагаше пълния пакет студентско преживяване. Мъглява, дори доста спекулативна представа за науката, която обаче звучеше като нещо по-различно от всички останали хуманитарни специалности в списъка. С две думи звучеше като нещо авангардно, с което да вляза в света на възрастните с гръм и трясък. Почти като истинска рок-звезда. Така си мислех, когато записвах социология. Поне до първата лекция си мислех точно това. И после дойде първата лекция. И изведнъж... А това се случи толкова изведнъж, че още си спомням точния момент, в който го усетих. Изведнъж започнах да откривам света по начин толкова изкусителен и пристрастяващ, че нямаше какво друго да направя, освен да благодаря на баща си за отместването на перспективата. И това, което искам да кажа с този почти романтичен поглед към детството ми е следното. Всяка спънка по пътя към мечтите може би ще отвори друга врата в страни, от която ще се излее блаженство. Но това не означава да се отказваме от мечтите си. Означава само едно – да бъдем отворени за откривателство. Да се търсим, да откриваме талантите си, да идентифицираме силните си страни и да ги активираме, за да ни служат. А да ни служат означава да ни правят щастливи. Ще обясня какво имам предвид с продължението на личната си история. Вярвайки, че съм открила мечтаната професия, аз започнах професионалната си реализация в сферата на емпиричната социология или казано на човешки език – социологическите изследвания. Заниманията ми с изследвания и анализи в различни сфери до голяма степен осмисляха живота ми и си мислех, че съм открила нещото, в което ме бива. И всичко трябваше да е окей. Само дето всичко не беше окей. Нещо липсваше. И да, със създаването на семейство, други житейски приоритети отслабиха тази липса, само за да си дам сметка обаче по-късно, кое е било онова нещо, което ме е карало да се чувствам застой. Бях спряла да се откривам. Бях игнорирала поривите си, потребностите на духа си. Бях загърбила музиката
и още изобщо не подозирах, че имам да откривам цял нов свят от възможности и таланти. Че мога да съм нещо повече от онова, което смятах за своя основна същност. Че мога да съм творец, дори само по силата на вътрешните си потребности. Не се страхувайте да опитвате. Всеки път, когато ви се прииска да опитате нещо ново, няма значение дали го можете, дали ви възприемат като талантливи или не, дали имате възможности в града, в който живеете, дали е перспективно или доходоносно, ако изпитвате вътрешната потребност, правете го, опитвайте. Откривайте нови кътчета в себе си, разгръщайте ги, представяйте ги пред света. Дори само заради вас самите го правете. Всъщност, само заради вас самите го правете. Само вие имате значение в този процес. Защото ако вие не го направите, ако вие не изкарате навън онова, което тлее, което блещука, което с любопитство наднича, но все не смее да се покаже, няма кой друг да го направи вместо вас. А вместо това, онова, което ежедневно ще излиза навън, е усещането, че нещо липсва. Понякога от най-големите дупки те вади самия живот. Ти само трябва да му се довериш и да слушаш вътрешния си глас. Върнах се в Русе, за да отглеждам децата си. Само че, освен майка, което в голяма част от времето си беше супер, като че ли не бях нищо друго. Почти нямах приятели тук. Нямах идея как ще продължа професионалния си път. Един социолог седял в Русе и мечтал. И после дойде COVID. И човек вече дори не можеше да си помечтае спокойно на въздух. Тогава ми стана ясно, че трябва да търся нови възможности. Позамислих се и много бързо реших, че трябва да направя нещо ново. Записах докторантура и създадох заедно с група съмишленици, а вече и приятели, Сдружение Стендарт. Започнахме да разработваме проекти в сферата на изкуството и културата. Искахме да правим неща, които градът ни не беше виждал. Така създадохме първата извънстолична трупа за импровизационен театър – Вишна. Много скоро осъзнахме, че правим и неща, които ние самите не сме виждали. Водени от желанието да приобщим една група хора със специални потребности, ние създадохме първият и единствен по рода си спектакъл за незрящи и зрящи – Гара Любов. Влязохме в това начинание с определени очаквания, които много бързо се разбиха. Не можехме да ползваме никакви решения на готово, нито текст на пиеса, нито музика. Сценографските решения пък нямаха абсолютно никакво значение в спектакъл за незрящи. Знаехме в същото време, че трябва да създадем преживяване, като никое друго. Преживяване за съвсем различен баланс на сетивата. За всеки един от нас този процес беше откривателство в действие. За мен лично беше официалното начало на страстта ми към драматургията. Със създаването на текста на Гара Любов, с участието си в създаването на песните към спектакъла и с участието си в самия спектакъл, аз открих огромната енергия, която се отделя в рамките на съвместното културно преживяване. Осъзнах каква невероятна сила държат в ръцете си артистите. Какви реакции могат да отключат с нея. Какво въздействие, каква емпатия могат да провокират. След всеки спектакъл, зрящите зрители сваляха маските, които им бяхме поставили на входа, а незрящите оставаха със своите завинаги. В същото време незрящите се радваха, смееха се, бяха си подарили истински празник. А зрящите продължаваха да стоят като застинали в мрака. Плачеха и споделяха, че лишени от зрение са открили цял един свят, светът на другите, които ежедневно срещаме. Мислим си, че разбираме,
Но така и никога не стъпваме в обувките им. Никога. До онзи ден на сцената в театъра. Една нова, много по-осъзната форма на изкуство се роди днес. Това са думи на един от зрящите ни зрители. Да, осъзнатото живеене, осъзнатото творене е изследователска работа. Да се изследваш и да откриваш онова, което ти носи страст от живота, означава да осъзнаваш силата си да въздействаш. Да откриваш талантите си, да ги представяш пред света, да ги развиваш и тестваш, означава да усилваш силата на собствения си глас, да въздействаш. Само така ще разбереш дали този глас може да намери съмишленици, дали може да се съюзи с други силни гласове, дали има силата да въздейства. Разбрах това, когато децата ми започнаха да искат да слушат моите песни, да ги пеят и да ме питат какви мечти искам да ми съберат и да ми подарят, прекрасно осъзнавайки какво пеят. Когато видях как хора плачат след спектакъла „Гара любов“, а те дори не го бяха гледали с очите си. Когато по-късно видях как хора се забавляват на комедийни спектакли по мои текстове, които гледаха със сърцето си. Разбирам го всеки път, когато онова, което правя, излезе наяве, за да въздейства. Откривателството е възможно тогава, когато сме готови да видим всяко нещо, което излиза от чувала, и дори то да се окаже плюшена играчка вместо истински заек, ще продължим да ровим, докато не излезе нещо по-добро. И сега искам да кажа няколко думи за предизвикателството, понеже тая работа с ваденето на зайци от чувала е малко рискована. За мен предизвикателството е онзи риск, който може да те доведе до провал, с почти в същата вероятност, която може да ти донесе и успех. Само че успехът, роден в предизвикателство, не е случайен. Той е качествено и трайно оттласкване от мястото, където се намираш в момента. Никога няма да забравя първото си участие в телевизионно предаване. Темата беше първия национален референдум в новата ни демократична история. Ефира също беше национален, провала гарантиран. Знаех това и въпреки това се съгласих. Нещо ми подсказваше, че ако не се чувствам достатъчно уверена, но искам да променя това, трябва да започна именно с това предизвикателство. И се оказах права, защото след първия провал последва втори, по-задоволителен опит, след това трети, четвърти и след това спрях да ги броя. Защото вече единственото, което имаше значение, беше какво казвам, а не колко драматично го преживявам. Защото това, което казвах, достигаше до хората и въздействаше. В откривателството е истинската свобода. Откривайки, човек расте за себе си, но и за другите. Сега това сигурно звучи ужасно претенциозно, давам си сметка. Но понеже съм човек на доказателствата, искам да ви дам възможност сами да достигнете до крилатите сентенции, които се изливат от тук. Сега ще ви помоля да затворите очи. Моля ви, всички, затворете очи. И за нищо на света не ги отваряйте, докато не ви кажа. Само така ще можете да преживеете. Моля, изгасете салона. Бърз влак София Русе Букурещ пристига на първи коловоз. На първи коловоз пристига международния бърз влак София Русе Букурещ. Вчера, Ача? А, Ача. Бей от тебе,
е моето място. Толкова време съм прекарал на тази гара. Музикант съм и като всеки музикант избрал да свири сред тълпи от хора, а не пред публика, аз станах част от това място. Нещо като табелите на пероните, само че с уши. Тук историите са безброй, но остриш ли уши, прекараш ли достатъчно дълго време наоколо, ще чуеш изказаните, но ще разбереш и много за неизказаните истории. Аз не мога да виждам хората, но знам, че всички те имат нещо общо. И когато говорят, и когато мълчат, и когато се срещат, и когато се разделят, и... Това е любовта. Да, точно така. Никой няма да се занимава да посреща или изпраща човек, когото ненавижда. Или някого, за когото изобщо не му пука. Освен, разбира се, ако това не е работата му. Но тук хората все по-рядко идат по работа. С изключение на онези, които всъщност работят тук. Но при тях е друго. Гарата е нещо като втори дом за тях. Но тези хора, също като пътниците, посрещачите и изпращачите, също се влюбват. Също обичат. Пътническият влак номер 40-11-13 за Долапите, Божичен, Иваново, Кошоп, Две могили, Пътишница, Борово, Мурунница, Стърмен, Бяла, Полско-Косово, Полски Тръмбеж, Раданово, Полски Седовец, Петко Каравело, Буцина, Яндра, Правда, Горна Оряховица, тръгва на 11 часа и 15 минути от Пенико. Извинявайте, тук съм вълдо място. Алеко, бе, момчака, я събута се, айте тук, гледи я вариш, бе, ей, въображението е най-могъщата сила в нашето съзнание и източник на най-големите ни заблуди. То може да ни отведе до истината, но може и да ни отдалечи от нея безвъзвратно. Може да ни накара да загърбим разума и да повярваме в най-голямата измама. Може да направи така, че да виждаме любов, красота и грижа там, където те никога не са съществували. Въображението е чиста проба шарлатанство. Можете да отворите очи. Това бяха 4 минути от вашия живот. А можеше да е целият ваш живот. Благодаря.